село Богданов дол, община Перник. Сурвакарската група от село Богданов дол е създадена през 1963 година. Представя обичая сурвакарска сватба. Слушни по звучно звънци и трупатари. На главите си носят страховито зооморфни маски. Персонажите и тази група са същите поп-младоженци. За разлика от предишните две групи, в тази има вече и жени участници. Може би в тази група е и най-малкият участник в днешните кукерски игри. Специално за Петя Байдарова на нейното внимание. Много пропътуваме, много дъртелеми, много обикаляме, много видеме и право от твоя дом да видеме злото да изгониме, да докараме доброто, берекет, здраве, късмет на твоето семейство. Стоя тук, Сурвашкаре, е! Я да чуме, бе, Сурвашкаре! А така! Я да чуме сега, че държията, сколько ни пожелава на нашата група. Добре сте ми дошли, скъпи сурвашкари! Както миналата година дойдохте и поклонихте за стола и имаше берекет и доста дечица се родиха, пожелавам и тази година също да изгоните злото и още по-голем берекет да има! Че докарали сме, тук е една пулка и един младоженя трябва да ги жениме. Как ще стане, не знам. Попе, че трябва ти да свършиш тази работа. Не е много тежка, а и май младите се сакат да се вземат. Че ги венчаме, чадо, че ги венчаме, живи и здрави да са. Венчаю се, Раби Божий Иван, се, Рабиня Божий Иван, като в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин! Ти, Иване, съгласен ли си да вземеш за твоя законна съпруга Иванка? Да. А ти, Иванке, че вземеш Иван за твой законен съпруг, да го обичаш в добро и зло, в здраве и сила? Да. С правата дадени ми от черква да ви отнесте законни съпруг и съпруга. Можеш да целунеш Бога? Ре, горчиво, ебе, сурвашка, ре! Ебе, чорба! Ебе, виме, тук има една мечка, мецо! Ебе, тук! Та, стопанката къде е, да я нагазиш да слуша стопанино, па после ще дариш младоженците, нема да избегаш, тука си. Дай, Мецо, айде, Мецо, нагази, леко да не я строшиш, ей, чорбачията ще ни бие. Айде сега да дариш младите да са живи, да са здрави. Бабо, я да дариме младите.